възможно ли е да започнеш да изкарваш пари онлайн, дори ако в момента нямаш абсолютно никакъв опит? И защо толкова много хора от България в момента избират фриленс вместо стандартната работа на заплата от 9 до 5? В това видео съм събрал най-интересните моменти от участието ми в един подкаст, където си говорим за това какво изобщо значи да си фрилансър, как работи този модел на работа, откъде да намираш платежоспособни клиенти, как да продаваш труда си за възможно най-много пари и как да започнеш от абсолютната нула. Ще поговорим и за онлайн гурутата, които ти продават мечти за лесни пари. И ще ти покажа как всъщност изглежда реалният път към доходи от интернет. Да започваме. Това беше една много интересна история, когато бях в тази фирма, в която работих. Тя е Fortune 500 компания, една от най-големите IT фирми в света. И там по принцип в тези фирми всяка година имаш среща с твоя career counselor. Това е човек, който се грижи ти да израснеш в кариерната стълбица нагоре. И естествено вие обсъждате увеличението на заплатата. Нали? Като на тази среща аз бях работил супер много през идната година, бях завършил някакви много тегави проекти с чуждестранни клиенти за за милиони долари бяха се превъртяли през тия проекти. Естествено, ние бяхме някакви пчелички там, нали, не сме взимали тия пари. И след всичкията тая работа, която свърших тогава аз и екипа ми и другите хора, нали, казах на менеджера, този, който води разговора с него, казах, виж, аз смятам, че трябва да имаме едно повишение от поне 10, 20, даже 20 ми струва малко процента. И при което този човек просто се изсмя, погледна ми и каза, ти мога да имаш всякакви космически изисквания, но тук увеличението при нас е между 1 и 3% и това е. Нали си заоправяй се. Как реагира в тази ситуация? Много тъпо ми стана, защото целият ми труд един вид едно беше на вятъра. И нали, това е валидно за ако имаш познати в IT фирми, навсякъде е така. Нали? Никъде няма ти апдейтнат заплатата с 50%. Просто няма да се случи. Колкото и да работиш, каквото искаш прави, просто няма да стане така, че да деца вика дори да застанеш на челна стойка и да играеш хоро, парите ще останат тези, които са предвидени. Тогава реших, че всъщност имам два варианта. Първият вариант е да напусна тази фирма. Много хора така правих. Примерно минаваш този разговор с този пич, нали? Пускаш производство, отиваш на друго място и така сам си апдейтваш заплатата. Това мислех да направя, обаче си казвам, окей, ще отида на друго място и ще стигна до същото нещо. Тоест след 1-2 години същия таван. И тогава си казах, няма много смисъл, по-добре да се опитам сам нещо да правя и да бутам. Дет си викат дори в началото да е тегаво, да не изкарам много път. Дори ако трябва да заживея на хляб и крем вирши, по-добре да знам, че зависи от мен и че не зависи от някакъв менеджер, който ще ми каже, сори, ама това е 1 до 3%. И реших да се махна. Да, значи си имал този етап, в който си рискувал буквално. Да, рискувах. Разкажи ми за него, какво се е случило там? Естествено, тук трябва да кажа, отварям една скоба, нали, аз съм от София, не съм бил социално слаб, нали, не съм рискувал да кажеш, примерно да имам някакви тежки найми или някакви сериозни разходи, не съм имал семейство, тогава съм бил млад и зелен. Нали, рискувах джобните си и това, че какво ще ям. Рискувах, махнах се, много тегаво ми беше, защото не знаех откъде ще дойдат парите. И тогава всъщност от едни мои приятели разбрах за тези платформи за фрилансъри, т.е. за намиране на отдалечена работа на проект Upwork и Fiverr. И си казах, що пък да не пробвам там, аз така не че имам някакви умения, мога да правя сайтове, вече години наред съм ги правил, нали, във фирмите. И си казах, единственото, което ми липсва е да намеря клиенти за тая услуга, която имам. И тогава се впуснах в това приключение, да го кажем, с намирането на чуждестранни клиенти. Първоначално идеята ми беше да изкарам просто някакви пари, колкото да мога да си вържа сметките и месеца, но впоследствие видях, че всъщност в тези платформи се въртат много сериозни суми и много сериозни проекти и ако ти наистина минеш този първоначален етап, в който е тегаво и не се отказваш, буквално това е може би най-смисленият път ти да правиш нещо от лаптопа и да правиш пари, т.е. да изкарваш пари от лаптопа и да си независим, е този. Да имаш някаква услуга, която предлагаш, независимо каква е. Сайтове, SMM, обработка на видеа, копирайтинг, каквото и да е. Да, само да въведем хората за платформата. Какво представлява точно? Искам ясно да го... Да. Двете платформи, Upwork и Fiverr и Etsy всъщност, това са трите най-известни платформи в света. Горещо не препоръчвам да се ползват каквито и да е други, защото съм ги тествал, те са много по-малки, обема на клиентите на работата е много по-малък. Тоест, ако някой ти каже, нали, някаква друга платформа, примерно TopTal или каквото и да е, няма смисъл да се ходи там.
Тези платформи са посредник. Тоест те свързват от една страна клиента, който търси някаква услуга. Примерно представи си баба ти има нужда от сайт, продава чорапи пред блок. Нали, абсурдно, но да, някакъв пример. Тя влиза в платформата и търси човек да изпълни този проект. Нали, това от една страна. От друга страна тя свързва пък фрилансера, т.е. изпълнителя. Т.е. ти влизаш, ако да речем може да правиш сайтове, влизаш в платформата, намираш обявата на баба ти и кажеш, аз мога да изпълня този проект и платформата ви свързва естествено срещу комисионна. Нали, това е нормално. Страхотно, защото като че ли не е толкова разпространена тази платформа в България. Да, наистина е много странно за мене, че в България много хора не знаят или има, да кажем, една част, която не знаят за тези платформи, за тези начини за намиране на клиенти, други пък знаят, но са доста скептични. Тоест, ако сондираш мнение от различни хора, много от тях ще кажат, да, знам ги тия платформи, там са много индийци, има, търси се ефтина работна ръка, което всъщност не е вярно. Нали? Mm-hmm. Има и такива проекти, да, наистина, ние им викаме, в нашия крик им викаме проектите от дъното на Варела, нали, които са с индийците и пакистанците. Има и такива, има чип, нали, неща, които се търсят, но има и много адекватни клиенти. Има много клиенти от Щатите, от Германия, от къде или не, от развити държави, които търсят хора и готиното е, че те ги търсят ASAP. Тоест човека не влиза както във Facebook, да речем, влиза за да гледа някакъв ентертеймент, да се забавлява. Той влиза с една единствена цел да купи. Тоест той няма друго, което да прави там. Нали, той не скролва в някакъв фид, той влиза, търси и в повече случаи търси да неме днеска, ако може до 1 час. Или до 5 минути, ако може го неме, това му е целта. А всичките условия са публикувани. Толкова е сумата, такава ангажираността. Да, всъщност ти като клиент, когато влизаш вътре, си описваш проекта ти. Тоест ти можеш да си сложиш каквито искаш изискванията. Можеш да сложиш изисквания за цена, за срок, за специфика на изработка и така нататък. Но тук е много важно да се каже нещо, че нали, много хора джъджват обявите и си казват, тая обява примерно е ефтина, защото клиентът е сложил да речем вътре някакъв малък бюджет. Обаче средностатистическия клиент, той хабер си няма кое колко струва. Тоест, рази си го така, ти влизаш и си кажеш колко да искам за тия видеа, да речем. Искам някой да ми обработва видеа, ще искам $100. Да, ти не знаеш колко върват тия видеа. Ти мога на теория да дадеш и $1000. И затова тия всичките неща като параметри са относителни. Тоест ти не мога да съдиш по тях и да кажеш той, виж го, иска $100, в смисъл дава $100 за тази услуга, защото той реално може да даде и 1000. Въпросът е ти да влезеш в комуникация с него и да разбереш аджба какво иска и да му го продадеш. Тук вече идва нали, селса и продажби. Да, ясно, значи не трябва хората да ги възприемат нали, веднага, че това е конкретната оферта. Всъщност трябва да са по-така проактивни. Трябва да си отворен, да. Тези начини, те са платформите за фрилансери, както казаха, пък Fiverr, Etsy, но не се изчерпват до там. Тоест, на теория ти можеш да намираш клиенти и на българския пазар, можеш да пускаш платена реклама в Facebook, можеш да направиш личен бранд в Instagram и TikTok и оттам също да идват клиенти. Всичките тези канали, да го наречем, аз мога да ти хелпна, затова да си позиционираш услугата, да си намериш клиенти и да ти върви бизнеса, пък ако нямаш никакви умения, мога пък да те насоча какво да научиш с AI, защото разбира се, AI сега е тренда за всичко, така че да стартираш, защото за мен лично най-смисленият път, ако ти искаш да работиш независимо от лаптопа, е да продаваш сервис. Тоест не да продаваш продукт, нали, примерно да имаш свой бранд за, не знам, джапанки или тениски, защото там е неясно инвестиране в нещо, което ти не знаеш дали ще се търси и ще се продава. А ако продаваш сервис, то вече хората го търсят. Така че ти не рискуваш твои пари, ти просто научаваш някакъв скил, продаваш го него, имаш сигурни хора, които го търсят така или иначе. Какво по-добро от това? Съзнах, че пък и доста хора не знаят какво значи фрилансър. Фрилансър това е самонает работник, човек, който работи за себе си, но тук е важно да направим разликата между такъв човек, който работи дистанционно на заплата, нали, примерно home office и така нататък, което не е много окей, защото ти пак си вързан с тази фирма. Идеята е да работиш на проект. Всъщност най-доброто нещо е ти да взимаш проекти, да имаш постоянен поток от проекти и да не си вързан с нито един клиент и по този начин да разполагаш напълно с времето си. Да, но много хора тук ще кажат, ами това е рисково, защото ако не дойде следващия месец проект, аз оставам без храна, образно казано. Абсолютно е вярно това. И наистина е рисково. Въпросът е, че това в живота трябва да си прецениш, защото и другото сигурно е рисково. Аз ти разказах какво стана с моята работа от 9 до 5. Така че трябва да сложиш на везната единия риск и другия риск. Защото
за един човек млад като тебе, да речем, риска да работи на заплата според мен е по-голям, защото той ще остане там, мозъка му ще закърнее, уменията му ще закърнеят и реално погледнато след, да кажем, 10 години, ако ти си почнала да работиш за себе си сега на твоята крехка възраст, нали, извинявай, но да, ще бъде много по-добре, отколкото ако работиш за някой, нали, който във времето ти, окей, ще научиш някакви неща, но ти сама няма да можеш да взимаш проекти. И long term риска на сигурната работа всъщност се оказа, че е много по-голям. Така че да, сигурно и фриланс е рисков, някакво да служим, някакво да кажа, не, това е уникална възможност, нали, да правиш много пари. То такова няма, винаги има някакъв риск. Въпросът е да си ги прецениш кое искаш, по кой път искаш да тръгнеш. По трънливия или по по-трънливия, да го кажем. За мен лично най-лесната стъпка да станеш бизнес оунър, нали, това, което всеки един от Gen Z иска да направи, е точно това да започнеш като сервис, който ти да го изпълняваш и в един момент просто това, което аз направих с времето, да наемеш хора, които да работят за тебе. Нали, това е най-лесната стъпка за стартиране на бизнес, защото ти вече имаш проектите, имаш клиентите, просто наемаш хора и се завърта процеса. Така че това е. И другото, което ти каза, че не всеки става за предприемач, тук не на 100% съм съгласен. Ще ти кажа защо. Защото аз винаги съм бил, особено в училище и в гимназия, съм бил интроверт, по-затворен, никога не съм бил някакво парти животно или супер общителен. Нали, примерно имам петима приятели на кръст. Обаче, не ти личи. Да, не ми личи, знам, да. Обаче станах много добър в селса на това, което продавам. И нали някой сега ще каже, не, аз селс не мога да правя, аз що мога, щом аз съм интроверт и мога да се науча, всеки може да се научи, нали. До някаква степен са ти няма да станеш вълка от Уолл Стрит, но да. Интересно ми е в тази платформа, всъщност може ли, примерно да кажем, едно момиче, което произвежда ръчно направени, да си публикува, нали, работата и съответно да търси там. Идеята ми е, че има ли някакви като стереотипи какво се публикува и какво се търси, или буквално може всичко? Тук трябва да ти кажа, че Upwork и Fiverr са две платформи, които се продават услуги. Тоест там няма физически продукти. Ти не можеш, примерно, ако имаш курс за как се прави подкаст, не можеш да го пуснеш там. Там може да намериш клиенти, които търсят услуга, която може да бъде всякаква, може да бъде изработка на сайт, на видеа, копирайтинг, адвокат, интериорен дизайнер, водошаман или рейки, или не знам, да ме обучава някой как да сглабям мебели, whatever, нали? Така, докато Etsy е платформа, където се продават физически и дигитални продукти. Там вече, ако ти изработваш нещо, примерно бродерия или правиш някакви формички, можеш да си ги пуснеш там. Като Etsy е много готина платформа, защото тя, за разлика от повечето други платформи, сама генерира трафик към твоите продукти. Тоест, на тебе ти отнема буквално, да кажем, някакви центове да си пуснеш продукти в Etsy и платформата почва да насочва потребителите към твоите продукти. И ако те ги харесат, те почват да се продават без ти да плащаш за реклама. Ти си се насочил и в двете платформи или само към едната? Те са три. Добре. Да. Но и към трите или само към една конкретно? Реално погледнато аз съм и в трите платформи и това, за което, това начин, по който помагам на хората, които работят с тях, е да ги насоча и към трите. Тоест, според зависи от това ти какво правиш и какво искаш да правиш, можеш да бъдеш и в трите. Тоест, ако примерно ти обработваш видеа, представи си го така, ти можеш да си в Upwork, защото там има клиенти, които търсят това. Може да си в Fiverr, защото там има клиенти, които търсят това. А може да си в Etsy да си пуснеш твои дигитални продукти, които да са някакви, примерно, гайдове, как да си настроиш микрофона, камерата и това ти е дигитален продукт, който ти продаваш и той ти е като пасивен доход. Нали? Той се продава без твое участие. Така че ти можеш да си в трите платформи. Даже моя съвет е, че човек трябва да бъде навсякъде. Upwork, Fiverr, Etsy, студени контакти, платена реклама, личен бранд. Всичките тия начини да правиш пари не трябва да ги отказваш, защото да се насочваме към едно. Според теб платформата замества ли маркетинга? И всъщност на хората, които ти обучаваш, ти казваш ли им изцяло спрете си маркетинга, примерно социалните мрежи и се фокусирайте само в платформата? Не. Мисля, това са просто различни канали. Ти, според мен, всеки един човек трябва да е навсякъде, както казах вече. Тоест, всеки един начин, способ за намиране на клиенти има плюсове и минуси. Сега, за съжаление, в България доста мои, да ги кажем, колеги гурута причват, казват примерно само платена реклама или само cold outreach или само това, но то не е така. В смисъл, ти трябва да можеш и да умееш всичките способи за намиране на клиенти и от всякъде да взимаш клиенти. Защо се ограничаваш и да спираш едното, ако можеш, те се вика и 3 клиента да вземеш от платена реклама, а другите да речем от платформата, добре дошли.
Какъв е проблема, който решава тази платформа? Това, което решава платформата е реално свързването на тези клиенти и изпълнители. Защото, представи си го така, ако ти си един фермер от щатите, искаш някой да ти извърши някаква услуга, ти можеш да наемеш US агенция, която ще ти отреже главата с много сериозна сума, или можеш да влезеш в някои от тези платформи и да наемеш изпълнител, да речем от България, където, нищо лично, обаче ние българите сме доста опитни хора, доста адекватни, доста интелигентни. Имаме една от държавите в целия свят с най-бърз интернет, И в смисъл ти мога да влезеш да работиш с българин, да платиш, ако примерно агенцията ще вземе $15,000, ти да платиш 5, което за тебе е win, не просто win, той е брутален win. И съответно пак някой българин може да влезе и да изкара тия 5, защото той ще работи на US пазара, т.е. ще вземе парите от US клиента и ще ги харчи тук, което какво по-добро. А какво мислиш, ако си достигнеш лимита, като фрилансър, като вече не можеш да взимаш повече проекти, защото физически сам човек не може да вземе безкрайно много? И какво е решението в такава ситуация? Решението за мен беше много просто. Аз всъщност минах точно по този път. Започнах да взимам много проекти и в един момент си казах, чакай, вече не мога да ги изпълня. И взех други хора, които да ги вършат. Тоест аз станах посредник и аз вече от много години насам точно това работя. Аз съм middleman, човека по средата, който от клиента взимам проекта и го давам на други хора. Като оказа се, че всъщност много хора на този пазар като фрилансери са гладни за проекти. Тоест, ако ти държиш проекта и имаш проект, буквално има милиони хора, които са готови да го изпълнят за много ниски пари. Не само в България, в Украина, в Филипините, Индия, естествено, то не е толкова просто. Има някакви разправи с тия хора, но ти би могъл като един посредник да комуникираш с скъпия клиент и с ефтиния фрилансър и да си свързващото звено, което взима голям марджин, под голям визиран, примерно 70-80% остават за тебе. Да дадем пример, това се случва, ти виждаш в платформата интересен проект и съответно знаеш човек, който може да го изпълни по най-добрия начин, най-вероятно и ти можеш да го изпълниш, но физически нямаш това време и съответно правиш връзката. Най-общо казано, аз се разсъждавам по този начин. Виждам интересен проект в платформата и изобщо не мисля за изпълнението, мисля само, защото това е като все едно да слагаш тигана преди да си хванал рибата. Някакво да мисля, защото не се знае дали ще го взема този проект. И моята ултимативна цел е да го взема. Т.е. да направя селса, да направя продажбата, да му влеза под кожата на този клиент, за да може да му взема максимално много пари, които мога да му взема. И като го взема проекта, тогава вече мисля кой от хората, с които работя, би могъл да го изпълни, за да му го аутсорсна той да го движи, да го направи този проект. Като аз не работя с едни и същи хора, те са доста плаващи, примерно, защото ние работим на проект. Тоест нямам хора на заплата, имам хора, с които знам, че са доверени партньори и когато имам проект, мога да му го дам и аз знам той, че ще го изпълни качествено и в срок. Добре, а ти обучаваш ли твоите хора, всъщност, които ги учиш на тези платформи, обучаваш ли как да го правят това нещо и как, когато стигнат този етап, как да аутсорсваш нещата, как да делегират? Да, това е всъщност следващата, да кажем, втората стъпка. Първата стъпка е да се научиш сам да взимаш проекти, да ги изпълняваш сам. И втората, която аз лично съветвам всеки един човек да направи, там вече е бизнеса, защото другото не е бизнес. Другото си е, дали ще си на заплата или ще взимаш там, е same. Моя съвет е, винаги да се стига до тази втора стъпка. Аз имам knowledge, know-how, на който го давам на хората, с които работя, те да започнат да си ги аутсорсват тия неща, т.е. да ги възлагат на други хора. Добре, а ако някой от гледащите иска да започне да влезе по-навътре в тези платформи, как можеш ти да му помогнеш и всъщност какво предлагаш в конкретика? Това, което в момента правя, което ме осени така като идея, е да си пусна абсолютно всичките знания for free. Колкото е абсурдно да звучи, да, знам, че бих могъл да ги продам много скъпо, но си казах, що да ги пусна for free, защото в момента доста мои колеги така, спекулират, пазят в тайна начините за изкарване на пари онлайн, което според мен не е много коректно и не е много коректно да се продават мечти на хората, че това е нещо супер лесно. Затова реших да си пусна всичките знания for free в едно YouTube видео. В момента работя по него, ще сложим линк някъде в description. И всъщност идеята каква е, ако някой иска с това да се занимава, може да влезе да го изгледа, нещо от сорта на няколко часа, ще поне доста контент има, в момента го снимам. Абсолютно for free, нищо не се иска, просто влиза и ги екзекютва тези неща и може да почне да си ги прави тези. Тоест, може да си развие един такъв бизнес, под бизнес визирам първо взимане на клиенти и след това вече аутсорсинг.
какви качества трябва да притежава човек, който да започне да развива в тази платформа дейността си? Всъщност това, което трябва да има човека като качества, най-важно според мен е да има желание това нещо да го прави. Тоест той да е стигнал до това в живота си да си каже, нали, искам да направя някаква промяна. Нали, ако ти си окей да излезеш от зоната си на комфорт и да направиш някаква промяна, да работиш за себе си, ще станат нещата. Буквално, да, окей, изисква се, нали, някакъв процес, има някакъв learning curve, през който трябва да минеш, но всеки един човек би могъл да го направи. Въпросът е наистина да има желание. Другото е той вече какво умее като услуга, т.е. има ли в момента скил, който може да предлага или иска да научи скил. Нали, но и в двата случая може да се случат нещата, важно е наистина да има желание, колкото и така да, как да кажа, изтъркано да звучи, наистина желанието е много важно, защото ако някой, ще го кажа даже към тази камера, ако някой ви казва, че правенето на пари онлайн е лесно и бързо, това е най-сигурният начин този човек да забогатее от вас. Тоест, ако той ви казва, за 2 часа ще стартираш бизнес или за 5 минути, за един ден ще станеш, ще правиш 10к на месец, това е най-сигурният метод този човек, ама не вие, да забогатее от вас, нали, от вашето желание. За съжаление не става така. Нали, има нещо, през което човек трябва да мине. Но също като качество може да поговорим за това, че всъщност тези хора трябва да бъдат проактивни. Те трябва да звънят, те трябва да са добри в преговорите, защото предполагам никой няма, нали, да им звъне и да им каже, искам точно, нали, с теб. Да. Имам предвид, че те трябва да инициатират това нещо. Да, трябва да са проактивни. Сега тук вече зависи за кой от каналите говорим, защото да речем в Upwork ти пускаш оферта към клиента, докато в Fiverr е обратния процес, т.е. ти си пускаш като Сергия се едно на пазара и клиентите идват при тебе и питат, искам това да го купа, окей или е за мене. Така че да, със сигурност ще е хубаво да си проактивен. И това, което аз лично смятам, че е най-ценното в целият този ноу-хау, който имам аз, е начинът ти да продадеш този сервис за максимално много пари. Защото мога да ти дам един пример, който е общо валиден за всеки един сервис. Тоест, дали ще говорим за сайт, за SMM, за, интериорен дизайнер или адвокат, няма никакво значение. Има хора, които за този сервис взимат примерно $100. Има други хора, които за абсолютно същия сервис, без никаква промяна, взимат $500 и има трети тип хора, които взимат 5К. И сега, нали, най-лесното е човек, ако ти си в графата от тези, които взимат 100, да кажеш, нали, тия са скемери, тия лъжат, тия продават, не знам какво да ръба, но реално като се замислиш, има някакъв човек, който твоята услуга я продава 10 пъти по-скъпо. Защо да не си ти? Защо да не го научиш това нещо? Нали, то е soft skill, психология, продажби. Защо да не го научиш и да го правиш ти? Нали, това за мен е ултимативната цел. Тоест, ако примерно ти искаш да продаваш, видеа, стани най-скъпо платения човек, който обработва видеа. Тоест, ако масово тинейджерите или джензи ги правят за 100 лева на видео, ти го прави за 1000 на видео. Обаче, нали, трябва да аджъстнеш съответно и това, което даваш на клиентите и целият процес и селса, нали, да бъде респективно опакован достатъчно добре, а не просто да кажеш цената е 10 пъти по-голяма, но, нали, да няма нищо от другата страна. Това да ги научиш как да изкарат максимално много пари. А всъщност даваш ли гарант? Защото много хора ще кажат, добре, а защо да се доверя на теб или защо да ти дам пари на теб, да ме научиш? Имам ли някаква гаранция, че ще изкарам тези пари? Ами в случая аз това, което ще направя, както как ще пусна всичко for free, така че, нали, в случая не е нужда да се плаща нищо, но, нали, ако мога така да дам някакъв пруф за мене, всеки един може да отвори моите профили в въпросите платформи или пък профили на хора, които съм развил, които съм помогнал да се развият. И тук интересното е, че тези платформи, информацията там е публична. Тоест ти можеш да отвориш един мой профил или на някакъв мой ученик и да видиш той какви пари изкарал, какви проекти е взел. И то го има черно на бяло, нали, защото много се спекулира с такива тестимониали, нали, от типа на Стрина Гина от Петрич изкара 100К от продажба на книга и питаме, добре, може ли книгата да видим? Не може в момента, ни, така че много се спекулира с тестимониалите, но при платформите всичко е там. Влизаш, във всеки един профил на всеки един човек се вижда черно на бяло. И, нали, ако това нещо работи за 100 други човека, няма как да не работи и за тебе. Да. Много е интересно да ми разкажеш някои истории от такива успешни твои ученици, с които се гордееш, с които да им разкажеш как са започнали, как си им помогнал, какво се е случило. Да. Ами всъщност някои от моите много близки в момента приятели точно така се сприятелихме, да го кажем, защото те започнаха също в платформите
и съм им дал доста ноу-хау и knowledge. Нали, те са в различни, има и преди, че аз се занимавам с сайтове и много хора, те казват, да, ти затова имаш успех заради сайтовете. Нали? В смисъл, ако аз не правя сайтове, примерно нещо друго правя, нали, тогава няма да сработи за мене. И много хора всъщност това ги притеснява и си казват, добре, за мен ще сработи ли? Това, което ти причваш и обясняваш. И всъщност имам доста хора, които точно така са ми помогнал. Примерно мой много добър приятел, който занимава с proofreading на книги. Предполагам, знаеш това какво е. Тоест, когато ти имаш една книга, искаш да я пуснеш да се продава, да речем в Амазон, тая книга трябва да мине като редакция. Т.е. да се види дали има правописни грешки, отстояния, да се форматира и така нататък. Това момче в момента прави луди пари точно от тази услуга, да речем в Upwork, което като се замислиш, това е услуга, която не е особено добре платена. Нали? Не си представяш, че някой за тази услуга ще даде 1000, 2, 3, 5 хиляди, там ги дават. И има такива хора. Имам пък друг мой познат, който обработва видеа. Той почна, нали, с обработка на видеа, после стана spokesperson. Имам мой познат, който е фитнес треньор, който си продава в Fiverr услугата за това да обучава хора за бодибилдинг. И му пишат хора от щатите, които искат да ги подготви за състезание по бодибилдинг. Това е българин? Да, българин. Марто, той може да е известен в социалните мрежи, Muscle Damage, той всъщност точно това помага той помага и на българи, но вече и на чужденци, на американци, които за Мистер Олимпия и там не са много в част на бодибилдинга, някакви състезания той ги подготвя. Нали, тези хора им помага и ги коучва дистанционно от България. Така че има много такива success story и не само мои. Нали, има аз доста хора съм помогнал, но ти ако отвориш тези платформи, ще видиш, че много българи са там. А от цял свят ли има хора и всъщност има ли някъде, където не достига тази информация? Абсолютно от цял свят има хора, платформите са отворени, всеки един човек, независимо къде си, може да си в Антарктида, може да влезеш и там има алгоритъм, който селектира какво да ти показва и съответно къде да ти показва реклама, нали, обявата? Не. По-скоро, представи си го така, влиза клиента и пуска, нали, офертата, да кажем за някакъв проект, и за този проект кандидатстват много хора от различни държави. Естествено, логично е хората от третия свят, те са много. Индия, Пакистан, Бангладеш, Филипините и така нататък. Нали, те също кандидатстват, но при тях нивото на офертите, които пращат, е много ниско. И съответно ти, ако си българин, пак казвам, ние сме доста адекватни, не че аз съм някакъв нереален родолюбец, но тук не си има много кадърни хора в България. Влизаш, ти много лесно можеш да ги аутперформнеш тия хора да ги издухаш, защото те едва говорят, не могат да си изгубят офертата, такива отговарят късно и така нататък. Смисъл има доста проблеми, които примерно българските фрилансери ги нямаме. Да. И съответно селектираш, нали, ако аз съм подавала обявата, аз селектирам хората. Да. Ти избираш на кой да пишеш. Да, по моите си критерии. По твои си критерии много често хората просто гледат и се опитват да разберат кой аджба ще им свърши работа. Тоест, затова примерно много важно човек да не говори за някакви дипломи, сертификати, защото това никой не го интересува. Ти примерно сега, ако не имаш някой за обработка на видеа, тебе не ти дреме дали има диплома от Нов български или от Кембридж. Тебе ти интересува обработва ли видеа и прави ли го добре и прави ли го в срок и ще може ли да ти докара резултати, които търсиш. И затова, нали, ти като клиент, влизайки вътре, почваш да ги филтрираш и си кажеш, той ми вдъхва доверие, той не, той да. Нали, даже понякога дори по снимка ги филтрира. Кой поема отговорността, ако се одобри даден човек, нали, някой ми е вдъхнал доверие, но съответно той не прави това, което пише в проекта, и кой поема отговорността? Платформата, аз или човека, който не си е свършил коректно работата? Да, всъщност самата платформа, тъй като е посредник и взима комисионна, тя е в ролята на медиатор между вас двамата. Тоест, представи си така. Имаш някаква сума, която ти определяш за проекта, примерно $1000. Тези $1000 ти ги вкарваш в платформата. И те влизат там и се заключват в едно място, което е като клауд, и те стоят там. И те стоят там, докато този човек, който си наела, не изпълни проекта. Но уловката е, че нито ти можеш да си ги вземеш обратно, нито той може да ги вземе. Тоест, за да излезнат от това място парите, трябва одобрението и на двете страни. Тоест, ти трябва да кажеш, доволна съм, и той трябва да каже, и аз съм доволен, и тогава отиват при него. И това посредничество, нали, съответно на тебе ти гарантира, че човека ще изпълни работа. Ако не я изпълни, нали, ти имаш лост, с който да го накараш да я изпълни, а пък за него се гарантира, че ти ще му платиш. Нещо ти може да не му платиш, му кажеш, благодаря за видеята,
много готин пич си, дали, да, и да не му платиш. Затова нали, там идва всъщност платформата. Тя играе ролята на медиатор в всяка една ситуация. Позитивна, негативна, тя е там да ти помогне. Наистина много добре е измислена. Аз въобще не се замислих, защото наистина трябва да се мисли превенция за такива неща, защото свят голям, хора всякакви. Ти ако си, примерно, да кажем, звъниш на някой по телефона, ти нямаш способ, с който, почвайки работа с него, нали, да го накараш да ти плати. И много хора злоупотребяват с това нещо. Докато ако е през платформата, ти имаш способ. Да. Нали, защото можеш да се обърнеш към нея и те да ти съдействат. Да, защото в физическия свят подписваме договори. Да. Съответно в това пространство трябва да... Но със сигурност доста добре са го измислили. Захванал съм с една, да го кажа, тежка мисия да отворя очите на повечето хора за тези неща. Защо? Защото аз лично, ако по-рано бях научил за това нещо и бях се махнал от корпоративната среда, щях да бъда много по-щастлив. Защото аз лично смятам, защото в момента съм на 38, изгубих доста години в това да работя с други хора и смятам, че хората, които спирано на твоята възраст, ASAP трябва да предприемат нещо, независимо дали ще е Upwork, Fiverr, социални мрежи, реклама, маркетинг, по някакъв начин да си търсят сами клиенти. Това е моят съвет. Ако мога така като човек, който от 20 плюс години съм в IT сферата и работя вече от много години за себе си, просто да им кажа, нали, предприемете някаква стъпка, направете нещо, защото няма какво да губите. Аз лично съжалявам, че не съм почнал по-рано, много ме яд, че това не го разбрах и затова ги споделям тия неща и... Спомена, че реално младите хора може да го започнат. Има ли някакво възрастово ограничение, тъй като ни гледат доста млади хора, дори такива на 14-15, които се интересуват да се развиват, да са самостоятелни, да работят за себе си и съответно това възрастта им би ли била пречка? Реално за някои от платформите, примерно за Upwork и Fiverr, трябва да имаш 18. Винаги има начин да направиш примерно на майка ти акаунта и ти просто да го движиш. Нали? Тоест има някакъв workaround, но деца вика ти, ако си толкова малък, нали, като цяло можеш и другите канали да действаш. Т.е. с cold outreach, с платена реклама, с деца вика дори да звъннеш на някой бизнес да му предложиш сервиса. Нали, не трябва да се лимитираш само до платформите, но да, за някои от тях има 18 години изискване. А може ли човек, който учи висше образование, да го съчетава? Да, може, като да кажем 8 от 10 фрилансъра, които са започнали да работят за себе си, винаги са почнали съчетавайки го. Нали, аз бях изключение, че просто се махнах, повечето хора почват паралелно. Тоест след работно време се движат лични проекти в тези платформи и така нататък. И вече когато обема на проектите стане достатъчен, просто се махаш от дали ще е работа, дали ще е университет. Не, че съветвам някой да напуска университета, но като цяло университет е waste of time, освен ако не си, примерно, лекар или нали, някаква такава професия, която не може от лаптопа да се върши. Всичките други професии, според мен, ти изобщо не трябва да си губиш времето с университета, просто трябва да се фокусираш върху това какво искаш да правиш и да намериш клиенти, възможно най-платежоспособни. Как да натрупаш знания? Натрупването на знания става с опит. Не става с гледане на YouTube видеа, книги, курсове, семинари и така нататък, като става на бойното поле. Тоест избираш си, примерно ще правя сайтове или ще правя видеа и почваш да ги правиш. Тоест и в процеса на извършване на услугата, окей, в началото ще е гадна, траш, но в процеса ти ще се научиш да правиш това нещо и така най-лесно се усвоява някакъв скил. Тоест не трябва да чакаш перфектния момент, ако нямаш клиенти, измисли си клиенти. Примерно искаш да правиш видеа. Ми хвани, не знам, Кока-Кола или Загорка и направи на тях видеа. Те не са ти го поискали. Да. На кой му дреме, ама това си е опит. И деца вика, ти ще направиш, измислям си, примерно за бира. Ето ти бира, примерно. Може да направиш за 3 марки бира българска, видеа, които не са поискани от тебе, проактивно. След което мога да направиш две неща. Първото е, мога да се свържеш с тия брандови, да им кажеш, пичо, аз тук ви направих едни видеа, които са топ. Искате ли ги видите? И те, ако са по-адекватни, ще кажат ми, да ги видиме. И може да ти платят. И второто, което е по-важно всъщност, като го направиш това нещо, взимаш тия 3 примера, които си ги изпипал, нали, и отиваш при четвъртия бранд. И кажеш, by the way, аз съм направил тия 3 бранда български. Какво мислите? И те ще кажат, нали сещаш? Вече имаш пруф, вече имаш доказателство. И по този начин, нали, не трябва да чакат хората да се появи проект. Ти можеш да си го измислиш сам. Тоест можеш да си натрупаш портфолио сам, защото като нямаш клиенти, имаш време. Времето ти е валутата, така че действай, нали, проактивно, направи някакви неща за портфолиото поне
И Дори да вече... не ти се заплаща, то ти Да. се заплаща в След това. имидж, портфолио, опит и буквално да се научиш, така че Точно това е, не да. търсете винаги на всяка цена парите, Да, защото те да. ще дойдат, ако си добър в това, което правиш, така или иначе. Ако темата ти е била интересна, препоръчвам ти да изгледаш пълния ми 4-часов безплатен курс тук.